А ето идва една книга, която ми е много скъпа на сърцето. Защото като почина баща ми, реших да направя една повест за нашия род. И всъщност книгата е посветена на целия род, като се започне от дядо ми, който е бил свещеник. Повода да я напиша, че намерих една негова реч с калиграфско писмо. Прекрасно е писал някой дядо ми. И когато той е откривал един паметник на загиналите войни в село Силен. Този паметник, той е съвсем малък, още съществува и до сега. И ето какво искам да ви прочета фактически от тази реч на дядо ми. Нека наистина този паметник да бъде жив свидетел на тяхната саможертва и още по-красноречиво да свидетелства за нашата признателност. Когато вятърът повее и гали издълбаните им имена, нека шепне за великите им дела, а у нас да събужда най-добри и велики чувства. Когато пък дъждът заплиска и уросява тези безсмъртни имена, нека им напомня за пролетните сълзи от техните близки, а у нас всички да се почувстват живителната сила за изкупуване на евангелските вечни истини. Вяра, правда, чест и родолюбие. Реч произнесена на 28 ноември 1943 година в село Харманлийско, по случай освещаването на паметника на войните. А това е и подписа на дядо ми, свещеник Николай Пенев, княз Борисово.